имаш болен мозък. Пюретата до тук, минаваме на кренвиши, до вечера сме на луканка. Аз мятам, че съм съпруг мечта. Аз и не искам да се интересувам. Искам си парите 20 лева днеска. Оксана, той на втората вечер ми предложи да спа при него в стаята. Да, аз очаквах. Защото той ми казва, че ти си ревнива. Да. Аз му казах, викам, Румене, тя има основание да те ревнува. Той си такъв е. Аз даже и не се такова. Той тя може да ти пред прави мен проблем Да с има това. хубаво посрещане и не да се чувстваш пренебрегната по някакъв начин. Ти мислиш, че секса е основата на Да, с непренебрежението чуждата ли? той може, а със своята жена не. Аз съм Но те ти се предизвикала с чувстваш нещо. длъжен да предложиш. Не чак длъжен, но все пак така ми е жест, нали? Аз вече нито ревнувам, нито нищо. Нито го обичам него. Разбираш ли, на мен ми вече все едно. Просто се очудвам как мога да попадам на такива нервни жени. Ма не една, не две. Те или не могат да ме разберат тези жени, или не знам просто, на такива съм попаднал явно.